би трябва да бъдат изключително прецизни, за да сме сигурни в това, което получим. И на базата на това, използвайки нашите знания по химия, които сме натрупали до този момент, да съставим максимално най-хубавата задача за външно оценяване. Казвам се Жаклин Мисериан, преподавам природни науки, химия, физика и биология на ученици между 7 и 8 клас и човек и природа на децата от 5 до 6 клас. Работя тук вече 2 поредни години. Имаме 58 деца общо в цялото училище. Училището ни е защитено, тъй като се намира на повече от 30 км от София. Относно стремежите и нагласите, някои от тях казваха, че едва ли ще могат да влязат в елитни гимназии или техникуми след 7 клас, поради проста причина, че не учат в София, т.е. това би могло да ги затрудни, т.е. те не са достатъчно конкурентни на своите съученици, които учат в София. Имаше такава нагласа, че са неуспешни, че със сигурност няма да бъдат приети там, където те искат. И точно това ме наведе над мисълта, че освен предметното знание, което е много важно, трябва да работим заедно и в насока именно тази нагласа да се промени и да им вдъхна увереност, че изобщо не трябва да се отказват от желанията си и от мечтите си, а да ги следват. Казвам се Дарина Николаева, в 7 клас съм от 202 основно училище Христо Ботев, село Пасарел. Аз съм Мартин Попов, аз съм Емил Милов. Аз съм Красимир Михайлов. В началото аз не бях никак, дори не знаех какво значи едно химично уравнение. Нищо не разбирах, ама като дейното учняване, почнах първоначално, бяхме глезени, мислехме, че изкараме 5, но аз изкарах примерно 3. Това ми стимулираше още да уча. Като ми напиш по-ниски оценки, ние после стремиме си и подобриме. И в този стремеж, докато учиме, научаваме ли неща, много повече, в смисъл, не знам как да го обясна. Докато преди ни пишеха петици, шестици, незаслужени, ето така просто ни пише колко нали, добър успех и нищо. Ние свикваме знаме си, но в един момент имам такива познати приятели, дето още от преди 3-4 години се махаха от това училище и казваха, че тук са имали петици и шестици, там имат тройки, двойки, четворки в София. Независимо в това училище приятел. Ами за мен е важно учениците ми да разбират това, което правим в часа и да си дават ясна представа, защо това ни е необходимо. Именно заради това се стремя всеки път те да правят анализи на това, което изучаваме, т.е. да бъдат поставени в дадена реална ситуация, да правят анализ, да казват хипотези, за да са сигурни, че това, което всъщност са научили и реалните резултати, да речем, от един експеримент, напълно съвпадат. И това оценяване на заедно с нас е по-високо от това на нивото и това ни дава повече стимул и знания, това да показваме на нивото, че най-много много повече от това, което дават. Като го направим ние после на защити го представяме и че сме го решавали това на лист, на тест. Докато така сещаме какво сме правили в реакциите. В часовете да сме правили експерименти и ми става много полезно. Дори да го пише някъде, да го прочетем, например това и това като взаимодействие, се получава от тайка, по-трудно ще го запомним, отколкото когато ние направим сами реакцията и го видим с очите си, по-лесно ще запомним и ще знаем, че се образува от тайка. Ще получи силно. 100% трябва. Кое се получава, че си не се получава? Светлината не се осветява. Светлината не се осветява. Нека да видим от първия ви разход. А как очакваме да се промени света в другите две проветки? Едното по сега проверяваме червено, другото си. При слава си не бих си нам най-мир проблем. Вие проведете два химични опита, като трябва да съставите две задачи за национално външно оценяване.
Разбира се, колкото по-трудно е задачата, толкова е по-ценна тя. Да, и ти приложи нещо. За първа задача, примерно. Кое? Отрехя основата в червен. И там има изборение, примерно. Това е атмосфера в търба. И сребър ми е трябва. Това е толкова трябва. Това е толкова трябва. Това е Точка. Ще го добре. Да, ой, да се смутим. Така ли? Те искат да правите задача. Една минута. Така, Иван поставя парченце лакмус в фебруветка. То се осветява в червено. Какво е веществото в фебруветката? С какво може да взаимодейства, за да се неутрализира веществото в фебруветката? С основа. Или с вода. Нещо друго имахте ли? Да посочите една киселина, нали? Това беше особено. Една киселина да посочим. Малти? Сега киселина, само киселина. Съветът ми към учениците да вярват в себе си, да не се отказват и да продължават напред. Винаги да следват това, което искат. Никога не се отказвайте от това, което искат. И да следват винаги мечтите си. Хората им казват приятели, съученици. Те не ги слушат тях. Родители си дори срещу тях, ако трябва да се... Да продължават да усвояват това, което искат. Да учат това, което искат. Повторявам всеки един успех, който са постигнали, защото виждам, че това ги мотивира, дава им повече увереност. И най-важното, карам ги никога да не се отказват.